Още във втората минута Клери Сербер стреля от малък ъгъл, но изпрати фаут. 17-та минута Мартин Смоленски отправи първия точен удар, но Петър Дебелиев се справи с ситуацията. 24-та минута Мирослав Маринов шутира, но не оцели вратата. 54-та минута Марко Мажута беше в изгодна ситуация, стреля, но Дебелиев спаси. След още 2 минути игра стражът на Хебър отрази шут на Брайан Перея. 64-та минута гостите имаха добро положение, Георги Каракашев отправи точен удар, но не затрудни Красимир Костов. 74-та минута Ботев отново създаде чудесна ситуация. Марко Мажука излезе от добра позиция, надбяга съперниците си, но стреля над вратата на гостите. 5 минути преди края Ботев остана с човек по-малко. Клери Сербер бе изгонен с втори жълт картон за жест срещу Драгомир Драганов. Ботев игра в състав Красимир Костов, Брайан Перея, Бубакар Траоре, Клери Сербер, Марко Мажуга, Мартин Бенчев, Мартин Смоленски, Меси Биатомосока, Мирослав Маринов, Спас Георгиев, Стефан Велев.